На вашето внимание представяме хита на сезона. За този сезон, за другия сезон, за всички сезони. И за следващия, и за последващия. Конкретно пред моето внимание и вашето внимание, на всичкото внимание, представяме диджей Дамян, брат ми. И Динамита, бат ми. Сега, който иска да пляска, който иска да ни пляска, ако не ще има плющи, леля спаска. Къде е батко, бе? Къде е батко, къде е батко? Ето го, батко, ето го! Ето го, батко, мили сладко! На колена! На колена! Всички на колена! Пред хита! Онзи ден излязох от квартирата в 12. Имах среща с мадама точно в без 20. Сложих нови гащи и тиранти с папионка. Препоръча ми ги лично вчера леля Цонка. Турих и обуща с чорапи на цветенца. Сложих най-отгоре блузата си на прасенца. После опънах една цигарка от смешните. Това е много важно за история като днешните. Хайде всички да запеем бум шакалака. Нека всички полудеем бум шакалака. Който иска да си смее бум шакалака. Който иска да попее бум шакалака. Бум шакалака. Бум шакалака. Everybody на магари бум шакалака. Мама все ми казва, че съм хубавец от класа. Главата ми е плоска като кухненската маса. Че съм паднал лошо от балконската тераса. Тук като ме ползвали за опити от НАСА. Имал съм и гаджета, красиви манекенки. Обаче най-обичам баба кола по пътенки. Сега отивам да си среша хубаво косата. Защото май съм влюбен в дъчичо ми козата. Хайде всички да запеем бум шакалака. Нека всички полудеем бум шакалака. Който иска да си смее бум шакалака. Който иска да попее бум шакалака. Бум шакалака. Бум шакалака. Everybody на магари бум шакалака. Стрелях се на срещата с татковата лада. Оказа се мадамата, че не е много млада. Беше криво крака и без зъби в устата. Цапнах я с бутилка, аз от бира в главата. Глобичето обаче взе, че хукна да ме гони. Подскачаха като балони нейните балкони. Тогава изведнъж на мен ми падна пердето. Взех една тръба и гримирах лицето. Айде сега само маските. Бум шакалака. Нека всички полудеем. Бум шакалака. Който иска да се смее. Бум шакалака. Който иска да попее. Бум шакалака. Бум шакалака. Бум шакалака. Everybody на магари. Бум шакалака. Хайде всички да запеем бум шакалака. Нека всички полудеем бум шакалака. Който иска да се смее бум шакалака. Който иска да попее бум шакалака. Бум шакалака. Бум шакалака. Everybody на магари бум шакалака. I like it. Абе, къде е хита, бе? Абе, това беше хита, бе! Абе, гледай си работата!